Как се стигна до това да бъдеш главен сценарист? Колко време отне Слави да реши ти да застанеш на тази позиция? При нас няма главен сценарист, има отговорни сценаристи и безотговорни. Масово те знаят като главния сценарист в шоуто на Слави. Не е точно, не е точно. При нас има нещо като отбор. Никой не е, който да казва така ще става, така ще става. Няма шеф на сценаристите. Решенията ги взимаме заедно в екип и поради това нещата винаги са вървели много добре. Не може да има йерархия между креативни хора. Трябва да има йерархия на идеите, не на хората. Когато някой има по-добра идея от идеята на другите, неговата идея да бъде реализирана, тогава се и научих, че всъщност най-важното е накрая какво ще се получи. Много пъти мои предложения са били отхвърляни. Абе, това няма да стане или това не, не. Но представи си, ако си някакъв човек, който много държи на егото си, ако кажеш, а край как ми отхвърлят, аз съм съгласен, моето си е най-готино, няма да стане така.